Хайде, ходатай, събуди се. Хайде, ходатай, стегни се. Време е за битка. Време е за война. Духовна война. На второто небе. Говоря за такава война, че изплуини да падат и да отстъпят територии, които са завладели. Хайде, ходатай, стегни се. Нужен си. Заеми своето място. Нямаш право да бъдеш слаб. Нямаш право да се предаваш. Генералите винаги имат план Б. Нужен си на Божия народ. Молитвите ти са нужни. Молитвите ти са чути от Бог. И ти добре знаеш това. Не можеш да се откажеш. Устата ти е потребна. И без значение как се чувстваш. Приготви се за битка. Време е за война. Второто небе трябва да се пробие. Трябва да се завземе. Хайде, ходатай. Облечи се с Божието всеоръжие. Без страх. Помазан си да събаряш изплуини. Давай. Бог воюва с теб. Обуй обувките на мира. Отхвърли раздразнението, премахни гнева. Не са за теб. Затегни колана на истината. Събори всяка лъжа, всяка крепост. Истината ще те направи свободен. Обличи нагръдника. Пази сърцето. Нямаш право да се нараняваш. Нямаш право да показваш чувства. Воин си в духа, а не в плътта. Сложи шлема. Отхвърли страха. Спасението ти принадлежи, оправдан си. Хайде, ходатай, воювай. Извади меча, декларирай слово. Духа на Бога е в теб. И ако усетиш съпротива, издигни щита. Предпази се с вяра. Бог е на твоя страна. Хайде, ходатай, воювай. Силният е с теб. Бори се за Божия народ. Силен си, когато си на колене. Помазан си да събаряш изплуини. Давай. Завладявай. Превземай територии за Христа. Хайде, ходатай. Събуди се.